Здравейте, ютубери, аз съм Гио и сега ще ви покажа моите две постройки. Така, сега ще ви разведа и първата. Тя е голяма къща. Така, си вид почта. Рестон, който ми трябва. Така, отивам нататъка. Тук имам звънец, сега видим има ли някой. Има ли някой? Няма никой. Така, влизам вътре. Тук трябва да се буя, замърсявам къщата. Тук слагам бущата и тръгвам. Това е за мляко тук. Тук е за месо. И тук е за сладко. Това е голямата ми трапезария. Много народ може да събере тук. Така, отивам нагоре. Това е другата ми стая. Има легла, шкафчета и телевизор. Ето е терасата с басейна. Има и шезлонги, чадър, всичко. Така, ето е другата стая. Има си библиотека, диванчета, легалца. Всичко си има. Има си и камина даже, картини. Така. Отивам да ви покажа и другата ми постройка. Така. Само си взема обувките. Така, отивам. Така, оставам отворено, не ми трябва да затварям. Ще мина напряко. Ще потича малко. Така, ето наближавам го. Това е един робот, който го построих. Не знам, мен ма кефи доста този робот. Не знам аз дали ще ви скефи. Ето е рестон за какво е. И сега слагам го. И почва да стреля. Стрели и огън, всичко. Се подпала, бе. Да стреля, бе. Животно. Трябва да разгледаме това отвътре. Тя гледа какво прави. Право. Нарядите свършиха. Сега ще ви покажа как изглежда това отвътре. Така. Ето го. Качва се от крака. Продължава нагоре. Върви навсякъде. Ето го. Тук е дето стреля от корема. И тук върви по ръцете. Минава тук. И от тук стреля по ръцете. И така, това бяха моите две постройки. До следващия път.